Здравейте! Аз съм Дени и сега хем ще играя на Block Story, хем ще ви покажа как да си изтеглите, защото аз сега в момента ще си ga тегля. Разбрах от приятел, че някъде в доста лесно се тегляла. WinRAR само трябва да имате. Google Block Story Free Download. Block Story Lite Free Download. Ето я. Download. И да. Да. И чакай, ще се видим когато се свали. Един момент. Така. Това ми е програмата за снимане, не знам защо. Научих как се тегли. Не трябваше от този сайт да е. Би трябвало да е ето от този, който намерих. Ще има на реклама. Я стига. Мразя тъпите реклами на Windows 10. Да изтълнем. Понеже още в картата не съм си вкарал такова, ще си взема фри версията. Така. Let's play. Трябваше. Free for Windows. И сега се изтегля. Десура първо трябва да се изтегля. И ето. Какво представлява Block Story? Да. Да. Това ще го махна. И чакам. Половината повече и повече се изтегли. Не знам какво правя в момента и аз. Докато се изтегля. Усилвател за понтентност. Опа. Не, както да може и малки деца да ме гледат. Така че не мисля да го... Насякъде е това. Да. Next. Install. Моля. Екстра десура сервер X 100% зарежда. Еми така, ще се върна когато зареди. Довиждане! Туп. Така, зареди и да го финишираме, да излезе. Така. Пак ли трябва да се чака? Не. Пред вас ще го направя. Каква е тази десура, честно казано, не знам, но... Изглежда ми хубав сайт. От Steam съм проверил, няма я. Нито от Mozilla. Така че няма как да си изтеглите и да. Почти си изтегли. Почти са апдейтнате. Аз снимам с Fresh Screen Video Capture и доста с Bandicam. Но защо отново? Както и да е. Аз снимам с маничко с тази програма. Да, но честно казано някак си не мога да си оправя аудиото и не се чувам. Ако някой има идея как да го направя, да каже. Клипчета за така ще са ми по-кратки, но ще има много повече.
Едно клипче ще е, примерно, една игра, ако е едночасова, ще е 6 клипчета. Така ще е много по-гадно, но... Предложете други програми, Фрапса ми е бъгнат, не знам защо, и предложете други програми за снимане. Така, сега да видим какво е това фрешче. Уф. Ще се върна, когато си направя акаунт. До скоро. Така, направих си я и... Не разчитах точно да е това, но... Едно е много хубаво. Като си вкарам пари в картата, разбира се, ще свалям някои игри от тук. Така, тук да потърсим Block Story. Само да е фри, защото аз сега не съм си вкарал кредити. Да. Block Story. Така. Сега ще изчакаме да се свали малко. И... Да. Докато се сваля, ще ви казвам за клипчетата. Да про BG Gamers, разбира се. Как да го кажа? Ще качвам видеоклип през 2-3 дена сигурно. Да, това е. Какви сте тези игри? Block Story. 69-70% вече е свалена. Ще изчакам да се свали и ще поиграем малко. Но в следващия епизод, защото този доста дълъг стана. Сега ще кача едновременно и двата. И там вас. Така, ще кача и двата и ще играем. Я да видим тук игрите какви са други. Не само Block Story. Я да видим другите. Така. Добро, BG Gamers. Добре. Така. Гнумс. Да, тази игра не аз знам. Тази доста ми харесва, Black Shadow. Мисля да ви я покажа някога. На другия компютър съм се свалил. Launch. Добре. Това беше за този епизод. Следващия епизод ще играем на Block Story. Довиждане! И до скоро!